Това е мрежа за дръвчета против гризачи. Използва се да не се гризат дръвчетата от мишки, от сърни, от зайци, от мечки, предпазва от всичко. Това е мрежата, снимай я. Значи мрежата, обиколката на мрежата, на ръкава, обиколката е 28 см. Ето го. Това са 28 см обиколка. А иначе в сплескано положение е 14 см. Видиш ли? Значи това е предостатъчно за всички дръвчета. За едно дръвче, зависи дали дръвчето е ябълка, круша, череша, слива, кой каквото иска, може да му сложат 60-70 см, 1 метър, кой колкото иска. Слага се от корена до първите клони или кой докъдето иска. Значи обикновено слагат по 70-80 см хората. Това са 80 см. Може и по-малко, сега не е задължително. Така се реже с ножица от ролката. И това представлява парчето, като се отреже. Ето го. Примерно, ако това е дръвчето, ето къде. Слага се на земята, така. И се пуска мрежата, ето. Снимай го. Това вече и кон да дойде, пак не може да го изгризе. Всичко е свръхздраво. Значи, който има овощни градини, който ще сее дръвчета да се обажда, това представлява една ролка е около 10-12 кг, продава се на килограм. Казвате колко килограма, или на цяла ролка, или ще го отрежем някой парче. Количества имаме големи. Ето ги. Изпращаме го по еконт. Ако кажете, може да дойдете и на място. Може и по еконт, кой както иска. И на едро, и на дребно. Айде, чакаме да се обадите.